Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с най-готиното предаване по най-готината телевизия. Тази вечер ще ви срещна с двама български рапъри, които ще ни разкажат за своето злополучно фермерско начинание. Като бях на къра, изведнъж ми се досра. Бързо спътен бащи, оголих си газа. А тъпото магаре, що му царя ме видяло. Чепа си на дървало и направо полудяло. Какво бях започнал аз блажената сера, когато остра водка прониза ми газа. Гърба ми бе притиснат от коспяса лъжки ми. И тогава аз разбрах, че магаре ме ебе. Скъпано магаре, ти си педерас. От цялата ми ферма, защо пак точно аз? Тъпото животно с огромния си меч. Напълни ми газа, догоре с кереч. Какво е той магаре, бе, какъв е то спетал? Сега заради него се ръкат съм услал. Като чудна майска роза, моя гъс се разцъфтял. Обаче си мълча, че хайван ма е рибал. Опа, чубан рап. И да сило е добрия. Чубан рап. Що магарите и бие. Чубан рап. Всичко тук е 6. със свинята в пътно кез. Опа, чубан рап. И на сило е добрия. Чубан рап. Що магарите и бие. Чубан рап. Всичко тук е 6. Влизам в кокошарника да събера яйцата. Гадния петел, ма клъбна по матята. Болката бе страшна, но веднага го настигнах. Зъбрата го хванах и в крътката го шибах. Вчера кой няма ритна в главата, направо с резачката отрязах му краката. Майка ти цъпа конската и ба, ние за един моята глава. Кравата загубена мощно се изстра. И кофата с млякото напълни с лайна. Пана ми пердето и изкарах и душата. Млатих я в главата с правата лопата. Моята свиня отново се разгони, почината разкова и с двора ма подгони. Бягах 4 часа и останаха без сили, а оная ма настигна, има и насилие. Опа, чубан рап. и да сило е добрия. Чубан рап. Що магарите и бие. Чубан рап. Всичко тук е 6. със свинята в пътно кез. Опа, чубан рап. И на сило е добрия. Чубан рап. Що магарите и бие. Чубан рап. Всичко тук е 6. Влизам в кошарата, овцете да доя. А куче с другата ме нацепи в газа. Майка ти тъпа, овчета еба. Още утре обещавам, че ще станеш с дърва. Мъчетата из двора, майка им перната, сменя си е бабата ми тръската главата. Купих си въздушна пушка, сеща се нали, тресливите им тръскаше на поле с тъчме. Сабаля рано, отдигам хори майка. А вътре е жената с точилката ма чака. Еба, ти живота бе, нема оправия. Да не мод за закуска, да изпише на ракия. Това бяха Иво Доктора и диджей Попа, които ни разказаха една наистина поучителна история. Гледайте и на вас да не ви се случи същото.